Цените на горивата у нас ще се увеличат сериозно, ако България не получи изключение от ембаргото за руския петрол, предупредиха от бранша. Какви отстъпки ще поиска България и на какви са готови в Брюксел? Единственият начин, по който можем да компенсираме тези негативни действия, е да се обединим. Нови изчисления на КНСБ сочат, че за нормалния живот на семейство с дете месечният доход на домакинството не трябва да пада под 2200 лева. И още специална програма на БНТ за 6 май. Какво ще можете да видите в Деня на храбростта? Добър вечер, това са късните новини по света и у нас. Цените на горивата ще се увеличат сериозно в случай, че България не получи изключение от ембаргото за внос на руски петрол. Това обявиха от бранша след среща с премиера Кирил Петков. В момента близо 70% от петрола у нас идва от Русия, показват данните на бранша. Позицията на България ще поиска отсрочка от ембаргото и беше потвърдена отново днес. България ще търси възможности за компенсация и на петролните доставки от Русия. Позицията на България относно нефт е ясна. В крайна сметка със сигурност ще искаме отсрочка. Работата на Лукойл и начинът, по който може да намери алтернативни решения, координирана на ежедневна база, в зависимост от решенията на европейско ниво ще търсим и вътрешни решения и начин на работа, така че да няма рискове за рафинерията и да производството да продължи с нормален капацитет. Ако това се случи и бъдем включени подобно на Унгария и Словакия, не би трябвало да има каквито и да било притеснения в следващите 12 месеца, 24 месеца или срока, който бъде определен. В противен случай производителите очакват цените на горивата у нас да се увеличат многократно и то с повече, отколкото в Западна Европа. Остава под въпрос дали забраната ще важи за доставките на петрол, които минават транзит през Русия. Българската рафинерия произвежда горива, които в момента захранват румънски, молдовски и украински пазар. Ако този пазар или производителя загуби своя капацитет или възможност да дава такива горива и ние трябва да преминем към внос, целият регион ще потърси алтернативен внос от Средиземно море, което ще увеличи цените значително. Страните от региона са се разбрали и за общи доставки на природен газ, обясни още Николов. Той също така допълни, че сред приоритетите е изграждането на нови зелени мощности. Новите мощности за електроенергия ще дадат възможност за потенциално намаляване на зависимостта от природен газ в региона, тъй като частично производство, което е свързано с природен газ, може да бъде заменено от алтернативни източници. Конференцията днес откри премиера Кирил Петков. Виждаме как енергетиката се използва за оръжие, което е толкова очевидно. Виждаме едностранни нарушения на договора на Газпром, когато ангажиментите не се изпълняват, когато са спрени доставките на газ. Единственият начин, по който можем да компенсираме тези негативни действия, е да се обединим. На днешната среща беше подписан и договор за инвестиционен проект на българо-сръбската газова връзка. Правителството и работодателите обсъдиха тази вечер мерки за справяне с газовата криза и икономическите последствия от войната в Украйна. Кирил Петков увери бизнеса, че правителството работи много силно, за да има яснота за доставки на газ на цени, изчислени по формулата на Газпром. Обсъдени бяха и исканията за удължаване на енергийните компенсации за бизнеса. Работодателите очакват предложенията на правителството за компенсации да станат ясни следващата седмица и обявиха, че ако не ги удовлетворят, ще излязат на протест на 18 май. Обсъдихме различни варианти, какво бих се случило във всеки един от вариантите, така че да сме готови да има предвидимост за българския бизнес и разбира се за работниците, които работят в него. А за газа се надяваме в следващите няколко дни да дадем ясна перспектива за ценевите нива и се надявам, че няма да бъдат по никакъв начин много лоша изненада. Напротив, надяваме се даже да няма повишение. По отношение на цената на електрическата енергия, ние настояваме, още веднъж искам да по третия даже, това да продължи колкото е необходимо, а не всеки месец да водим тези разговори. Наистина дълъг и сериозен разговор
с няколко конкретни неща. Първо, ембаргото за внос на петрол от Русия да не се отнася за България. Поискано е изключение за България. Второ, постигнахме съгласие, че компенсациите за бизнеса ще продължат и през май. Те бяха до края на април. С колко предстои следващата седмица в разговор с министъра на енергетика и на финанси това да се уточни. Трето, отново заявихме претенции и от името на работодатели с подкрепа на синдикати да се запази цената на газа такава, каквато е сега по доставките от Газпром, и ако преговорите за алтернативни доставки доведат до по-висока цена, то да търсим механизъм държавата да компенсира разлика. В Брюксел продължават разговорите в опит да стигнат до съгласие по идеята за пълна забрана на вноса на руски петрол и петролни продукти до края на годината. Предложението на Европейската комисия е част от подготвения нов пакет санкции срещу Русия. Степента на зависимост от руски петрол е различна за страните в Европа. Затова, освен България, още няколко поискаха изключение от предложените от Еврокомисията срокове за забрана за вноса. Преговорите следи Десислава Апостолова. По данни на Евростат, Русия е най-големият доставчик на петрол и петролни продукти за Европа. Зависимостта на европейските държави обаче е различна. Германия е най-големият купувач с 555 000 барела на ден. Съседна Полша внася около 300 000 барела на ден. И двете държави се намират по трасето на петролопровода Дружба, който осигурява доставките на петрол за Беларус, източна и централна Европа. Германия и Полша са готови да спрат руския внос и подкрепят предложените санкции. За разлика от тях, Словакия, Унгария и Чехия, които също получават петрол от петролопровода Дружба, но нямат излаз на море, се опасяват, че ще платят висока икономическа цена за санкциите. Европейският съюз предлага те да получат отлагане с още една година, но и това не е приемливо за тях. Унгария би се съгласила с пакета само ако транспортирането на суров петрол по тръбопроводи бъде освободено от санкциите. Така ще се запази сигурността на енергийните доставки за Унгария. Ако това не стане, пакетът на Брюксел ще унищожи сигурността на нашите доставки и не е отговорно да го подкрепим. От края на миналата седмица сме в контакт както с председателя на Европейския съвет Шарл Мишел, така и с председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен. Опитваме се да получим отлагане от 2 до 3 години и след това, разбира се, ние сме готови да подкрепим този пакет от санкции. Ние подкрепяме санкциите, но се нуждаем от преходен период, за да се адаптираме към тях. Ние сме в много лоша ситуация. Словакия внася от 70 до 100% от петрола си от Русия и ще пострада сериозно. Други държави, като Гърция, Кипър и Малта, искат петролните танкери, които са под европейски флаг, но пренасят руски петрол, да бъдат изключени от санкциите. С скандал част от превозвачите напуснаха срещата с премиера Кирил Петков, на която трябваше да се обсъдят мерки срещу поскъпването на горивата. Браншът заплаши с нови протести и блокади на пътища след 10 май. А регионалният министър Гроздан Караджов заяви, че поставените проблеми ще бъдат обсъдени и ще има нова среща с превозвачите. Превозвачите дойдоха на среща с премиера с очакване да получат отговори на основните им искания. Намаляване на акциза на горивата с 50%, отпадане на биокомпонентата, както и отлагане на планираното разширяване на тол системата. Половин час след разговорите обаче, част от тях напуснаха и заявиха, че премиерът е проявил неуважение към бранша. Министър-председателят 15 минути ни обясняваше как не можем да променим акциза на горивата. След като колегата Арабаджиев постави нашите искания, започнахме да слушаме как всичките сектори, пенсионерите искали едно, МВР искали друго. Аз си позволих да помоля министър-председателя да говорим по същество и по темите, които ние сме поставили. При което на нас ни беше казано, че в този кабинет той определя какво ще се говори и как ще се говори. Ако на нас не ни харесва, можем да напуснем. На срещата с премиера все пак останаха малките и средни превозвачи. След края и регионалният министър заяви, че от нея няма резултати, защото идеята била само да се поставят проблемите на бранша. Държавата е чула ясно какво
ни казаха и държавата ще си вземе малко време, за да помисли по този въпрос. Колко време, колкото отнеме, не само за тол системата, и за горивата, и за биодобавката. Те са четири въпроса, които се поставиха, и по четирите въпроса ще помислим и ще имаме следваща среща. Надявам се следващата никой да не се сърди и да се изслушваме и да не си ходи. Все пак регионалният министър съобщи, че се възобновяват ремонтите по магистралите. Около половината от пътностроителните фирми вече са подписали анекси към договорите. По груби изчисления 20% от парите, които държавата им дължи, вече са разплатени. И този месец пенсиите ще се дават чрез хартиени списъци. Това слушти пред БНТ новият изпълнителен директор на Български пощи Богдан Теофанидис. Причината? След хакерската атака на много места компютрите все още не работят и сплащането не може да се извършва смесено. Трябва да е или изцяло дигитално, или изцяло на хартия. Направена е стриктна организация, за да няма опашки, обещава новия директор. Знаете, говорим за над 6600 компютъра в близо 3000 локации, някои от които изключително отдалечени в България. Това е, може би, една от най-трудните услуги всъщност ние да възстановим. Това, което е сигурно, е, че не се пестят в следващите няколко дни до 9 никакви усилия да имаме една максимално стройна организация, въпреки че се работи на хартия. Максимално добре е да са организирани служители, за да може хората и за служителите, и за хората всъщност да бъде максимално удобно. Нови изчисления на КНСБ сочат, че за нормалния живот на семейство с дете месечният доход на домакинството не трябва да пада под 2200 лева. Толкова би било достатъчно, за да се покрие нарастващата инфлация. Подробностите от Светозар Костадинов. По изчисление на КНСБ, един работник трябва да получава над 1200 лева на месец чисто, за да се покриват разходите за издръжка. Според синдиката обаче едва 700 000 работещи имат такъв или по-висок приход. От КНСБ преупреждават, българинът губи покупателна способност. От 2009 година българина на минимална заплата не е губил покупателна способност. Всяка следваща година, макар и малко, макар и повече някой път, минималната заплата нараства с по-голям темп от средногодишната инфлация. При нехранителните стоки най-голямо увеличението за транспорт, където на годишна база разходите надхвърлят 20%, а при горивата повишението е с над 45%. Храните също нарастват. За година брашното е поскъпно с 30%, а олиото с почти 57%. И в хляба, и в млечните продукти, почти навсякъде. Всичко вече върви нагоре, доходите са съвсем занижени. Трудно. А да не говорим за семейство с малки деца и 2-3 деца. Дори работещите семейства им е трудно. Работи дет не са зависими от тока и те се увеличават. Абсолютно всичко увеличено. Според последно проучване на КНСБ, доходите на домакинствата трябва да се увеличат с 15%, за да се компенсира ръста в инфлацията. Но какви са рисковете подобно увеличение да ускори инфлацията? Над 2/3 от брутния продукт на България се формира от потребление. Всяко увеличение на това потребление, разбира дохода в тях, всъщност спомага да расте брутния продукт, оттам икономиката. Да, може да има някакъв допълнителен инфлационен натиск, но той ще бъде пренебрежим на фона на увеличението на добавената стойност и брутния продукт. От синдиката посочват, че социалните помощи са оказали положителен ефект за понижаване на нивата на бедност, но че инфлацията ще продължи да расте и в следващите месеци. На международна дарителска конференция във Варшава са събрани 6,5 милиарда долара за Украина. Домакини на форума бяха Полша и Швеция. В видеообращение президентът Володимир Зеленски подчерта три елемента от очакваната подкрепа. Хуманитарна помощ по време на войната, план за възстановяване след нея по подобие на плана Маршал и незабавно предоставане на статут на страна кандидат за членство в Европейския съюз. В Украина се разгарят сраженията в източната част на страната. Критична остава ситуацията в Мариуполския комбинат Азовстал. Цивилните, укриващи се в бункерите под Азовстал в Мариупол, трябва да бъдат изровени от отломките след тежките обстрели, заяви украинският президент Володимир Зеленски. Украина съобщи, че руски части вече са на територията на завода и настъпват с артилерийска и въздушна подкрепа. Трети ден, откакто неприятелят влезе в металургичния завод Азовстал. Продължават тежки кръвопролитни боеве. 71 дни защитниците на града се сражават сами с превъзхождащия неприятел. Това е невероятна твърдост и героизъм и Украина трябва да знае истинското значение на преданост към родината. За пореден път руската страна не спази обещанието си за примирие и не позволи евакуация на цивилните, които се укриват в подземята на комбината.
Москва обяви победа в Мариупол на 21 април, но не овладя Азовстал. Градът е от ключово значение в плановете на Русия да отреже Украйна от Черно море, откъдето минава украинския износ на зърно и метали и да свърже по суша източните територии под руски контрол с анексирания Крим. Кремъл припомни, че остава в сила заповедта на президента Путин да не се штурмува металургичния комбинат. Украинската страна и укриващите се в завода Азовстал са добре известни с произвеждането на огромни количества лъжи и фалшиви новини. Затова всяка тяхна информация трябва да бъде филтрирана много внимателно. Евакуирани от подземията в Мариупол, които вече са в Запорожие, се съвземат от кошмара. Мирно синьо небе и ярко слънце. Мисля, че ще получим силни слънчеви изгаряния, защото дълго време приемахме твърде малко витамин D. Тихо е, няма експлозии, слава Богу. Надявам се никога да няма взривове, само фойерверки и грамотевици. Москва съобщи, че през нощта руската артилерия е нанесла удари срещу редица украински позиции в различни райони, където са убити общо 600 украински бойци. Украински източници съобщават за петима убити цивилни в Луганск и 25 ранени в Краматорск. Киев не очаква руското настъпление да постигне значителни резултати до 9 май. Кремъл заяви, че Съединените щати и НАТО непрекъснато предоставят разузнавателна информация на Украйна, но тези действия няма да попречат на постигането на поставените цели. Коментара дойде след публикация на Нью-Йорк Таймс, че американското разузнаване е помогнало на Киев да ликвидира общо 12 руски генерали. Украйна заяви, че има остра нужда от американски ракетни системи за залпов огън за защита от руските крилати ракети. От екипа на президента Зеленски изключиха украинска контраофанзива преди средата на юни, когато Киев се надява да има достатъчно въоръжение от западните съюзници. Паметникът на съветската армия в София отново беше ранен на напрежение. Там имаше две групи протестиращи, разделени от верига от полицаи, за и против опаковането на паметника с украински знамена. От едната страна бяха хора от партиите Мир и Възраждане. Те, както и вчера, заявиха, че са категорично против опаковането на паметника. От другата страна, хора от гражданска инициатива с украински знамена в ръце, които още вчера изразиха желанието си паметника да бъде опакован и преместен в музей. До края на месеца държавата трябва да намери място за около 25 000 бежанци от Украйна. Краят на май е срокът, в който правителството пое ангажимент да съдейства, за да може да започне нормално сезонът за хотелите, които са приютили бежанци от Украйна. В хотели са настанени 59 000 украинци, а държавата има 33 000 свободни места, обясниха от агенцията за бежанците. Държавата обмисля също така да поеме здравната осигуровка на бежанците за 3 месеца. Заради многото катастрофи забраняват изпреварването в Кресненското дефиле. Според данни на пътната полиция, 70% от катастрофите там се случват заради неправилно изпреварване или движение с несъобразена скорост. В момента в дефилето е въведено временно ограничение на скоростта от 50 км в час. До началото на активния летен сезон тази забрана ще стане постоянна. За едно денонощие през Кресненското дефиле преминават над 11 000 автомобила. Временните ограничения при движение ще останат до месец юни. До тогава ще бъдат построени площадки, на които тежкотоварните камиони ще отбиват, за да пропускат трафика. На всеки километър ще има знак, който ще ни казва, че е забранено изпреварването в рамките на 16-те километра от Кресненското дефиле. И ще има ни допълнителни табели за сигнализация, които ще ни казват, че изпреварването е забранено и че в уста на пътя има поставена допълнителна маркировка и допълнителни физически разделители. Следващият етап от проекта за безопасно придвижване в Кресненското дефиле предвижда въвеждане на цялостно видеонаблюдение. Това се налага, тъй като в последните 5 години в този участък са настъпили 246 транспортни произшествия. От тях има 24 загинали и 125 ранени. Според хора, които често пътуват в дефилето, забраната за изпреварване ще доведе до намаляване на катастрофите. Стига обаче да не се нарушава. Ще се спазва ли? Не. Защо мислите така? Нищо. Тук в дефилето по принцип трябва да е ограничение 70 през цялото дефиле. Това е мое виждане. В смисъл такива, които минават 40-50 и които карат, просто тогава вече се случват и катастрофите, защото ти не можеш през цялото време да караш 30-40. Три стационарни камери ще следят за нарушения в опасния участък.
За седма поредна година на празничния 6 май БНТ представя специалната продукция Денят на храбростта. Тази година тематичното предаване ще излъчва едновременно с 63 камери от повече от 11 локации по суша, въздух и море. Ще даде и поглед към събитията в центъра на София и към военните поделения в страната. Водещи на блока са Христина Христова и Даниел Михайлов. Гледайте Денят на храбростта утре от 7 до 12 часа. Ето и част от акцентите и гостите. Тъй като няма да има традиционния Гергьовденски парад по жълтите павета, обещаваме да покажем армията такава, каквато е във всичките й лица. Министърът на отбраната ще бъде в студиото, ексклузивно ще говори пред БНТ. Тук ще бъде и началника на отбраната. Ще си говорим и с едни много симпатични деца, 120, които идват от цялата страна и ще бъдат в 8 сутринта тук пред БНТ. Даже каним всички, които са будни по това време. Добре дошли се на Сан Стефано 29. Ще имаме и специални гости. Само ще загатнем част от това, защото духовността на този ден е особена и ще има хора, които да ни разказват за смелостта, за храбростта, за надеждата. Кои са те? Ще видите. Ще има ли дъжд на Гергьовден и какви температури се очакват в празничния петък? След малко вижте в прогнозата за времето с Павлета Терзийска. Още новини на сайта ни, bnetnews.bg. От екипа ни. Спокойна нощ!